национално дружество Традиция, в състав на регионалните клонове от Стара Загора. Великото Търново, Казанлък, Сопот, Карлово, Пловдив, Трянка, Априлци, Троян, Русе, Ловеч, Тетевен, Село Билково Софийско, Етопоре, Плевен, Нова Загора, Панагюрище и село Баня. Беда кръв! А защо не беда? Всяка пролет звънят камбаните, дали сигнал за възстанието с незедната сила на вличане на святове, проектяват във вековете. И тогава, в този момент, всичко замира. Преклонение пред героите на Бунтоводния април 1876. Нашите деди оповестиха на света, че българите са достойни за свободата. Учудиха с мъжеството и саможертвата си човечеството. Разруляха със светлостта на делото си съветите на народите. Преди 140 години дедите ни обезмъртиха българската туиле и подпишаха да се взяти да бъдна послание за българските българи. Днес, след 140 години, от оня славен и страшен април на 1876-та, в нашата родова памет отново бият камбани, свестят изстрели и плющят зелени като гората препорни. И отново, бахна, душите ни звучат клетвените думи. Свобода или смърт? Защото най-българското време е чие отеква през времената български и ни спасява от историческа безпаметност. И така ще бъде, ще пребъде навеки. Защото е вечна България. Поклон пред величавото дело на дедите ни. Памет за пролятата с чест кръв в името на свободата ни. Слава на тези, които увековечиха април 1876-та историята ни. Ние, банци, се гордем с един от най-ярките символи на Оборищенското събрание и априлската епопея. Поп Груйо Тренчев Бански. Неговата забележителна и впечатляваща личност е облъхната с легендарност, защото поп Груйо е един необикновен свещеник и невероятен родолюбец. Във времето на най-страшните изпитания за народа той издига кръста на вярата в благослов за бунтовниците, проклева робството, порубителите и изважда сабя, с която повежда възстаналите на смърт за свобода. Затова и днес, 180 години от рождението му, неговото име е символ на родолюбие. Делото му е синоним на геройство, а животът му е легенда. Поклон пред вас, чада народни! Поклон пред всички вас, легенди живи! Давам думата на кмета на село Баня, Стоян Ножделов.